Генчо. Сами? Чакай, бе. Шшт! Сами? Добре, моето момче. Болди? Ей там вратата. Те са родени само за любов. Какво е? А па дъпчета? Бягат, братче! Боже! Колко са щастливи. Другото море няма. Хера! Сами? Ама моето момче. Сами? Бягат, братче! Ти изобщо можеш да различиш. Изобщо можеш да ги различиш. Болди? Сами? Сами? Спокойно. Хера! Стига бе! Нека слаи. И тя не гледа за... Тя е обикновена, аз те пускам, те я храни и така се занимавам с нея. Вече се чувства като господа. Да, тя пази вече. Хера! Какво правите, бе? Ей! Сами? Сами? Ама моето момче. Стига с тия ляките, бе. Зея, обаче... Те зато ги държат гладни, за да лаят. Да, и вързани, да бъдат. Обадил се на един от едно съседно село. Тук е завъртал там и той е вързан. Може би 3 месеца, не знам там. Ще се караме вече. Защо ни слушате? А? Сами? Идва и като ме видя, като легне така на такова състояние, и ме плаче, направо. Да, и при мене. И ние оборихте. Ако не успяваш, да заснемеш. Мърда. Ела тук, бе. Хера? Айде. Какво правиш там? А? Слушаш? Добре. Кой е хомоген? Йони. Без нашийник. Сами? Сами? Сега сами ти те объркат. Сами, объркахме те. Провалихме ти живота. И така стана, обаче къдрил беше сменен, там и там. Там дали някой имал да не е станал. Ти я разчистих. Еми аз чистих, ама... Аз по принцип не става, ама... Да. Луки море няма, ти си нощи. Да, и си се Знам да е тъмно на приемния дом, дето преди. И Ленка каза, тук чуи са Golden Retriever. Аз никъде има. Сами? Да. Как стига стига ли сега те с работи? Малки още. Месето има Golden Retriever, но те ще да опитам да оценихте ли? Не, сбъркахме ги. И кой трябва да е? Еми е това. Другия. Ела. Виж, ела тук. Ей, тук с ограда, гледай как сме правили ограда. Болди? Ей,
Тичи деца. Те не обрихте, бе. Не. Те 2 часа сутрин ги пускам така. И после ги пускам, че това ще позволи към всички. Такова още 2 часа, да речем, да бягат и после ще се варят и да ходят. Кой не слуша? А, Днеска ще му се отвори парашута, защото топче ще да не Ела. Сами? Сами. Ела. Боди? По-слаби си. Какво? Вече се намери. Ти си умрял вече, да? Пръдно и то в най-големия сняг. Се загубил се. Еми, кой да прави, като няма той? Какво му е беше арка да не е гъби да има? Ага, е така.